Сега искам да ви поговоря за друга грешка на Аллах. Отварям ви Корана. Коран и Керим. Така, споделям с моите приятели. Вижте това. Ето го. Четете, бе. Четете на воля, четете, бе. 59 стих на 25-та сура. Сега, една от основните грешки в Корана се отнася до сътворението на света, my friend. Тези неща Адем Юсуф, Муса Уручов не са ги учили. Те не са апологети. Хюсейн Оджа да не говорим. Той е отнесен от вихара. Така, какво са ги учили за тях? Как да казват Ел-Фатиха? Между другото, Ел-Фатиха в Корана на Ибн Масуд въобще го няма. Тази Ел-Фатиха е прикрепена много по-късно. И сега тази Ел-Фатиха стои там. Аллах там се кълне, Аллах сам там си дава шахада в Ел-Фатиха. Това е днешната първа глава, но по реда на откровението това е петата глава. Защото по реда на откровението 96-та глава трябва да е първа глава. И те ми казват, Корана е непроменен. Как да е непроменен? Вие сте го променяли. И според вашия Коран Аллах каза, който размества местата на моите думи, той е лош човек. Проклет да бъде. Аллах проклет всички мюсюлмани за това, че му разместиха Корана. Така. Сега, това, което четете в сура 25, аят 59, където се казва, четете внимателно с мене, онзи, който сътвори небесата и земята и всичко помежду им в колко дни? Вие ми кажете, пишете ми в коментарите, бъркам ли аз нещо? 6 дни, помнете това. 6 дни. 6 дни. За колко време Аллах, който иска вие да грешите и каза, че ако вие не грешите, той ще ви изтреби, защото той се удоволства от хора на колене, които го молят за прошка. Това се нарича нарцисизъм. Това е психопатия, приятели. Okay? Представете си, вашето дете е добро дете, не се проваля, следва вашите поуки, обаче вие казвате, аз не го искам това дете. Що? Аз искам дете, което прави пакости. Защо? Защо го искаш? Аз искам той да греши. Искам да чупи, да троши, да не уважава майка си, баща си и след това искам да ме моли за прошка. Ма ти наред ли си, бе? Ти наред ли си, бе? За колко дена Аллах, забележете, сътвори небесата и земята. Небесата и земята и всичко помежду им. Забелязвате ли този стих? Забележете. Сътвори небесата, one. Сътвори земята, two. И всичко между тях, three. За колко дена? 6 дена. И след като ги сътвори, забележете думата после. После той си тръгна на трона. Къде му е трона? Вече знаете. Вече знаете къде е трона. Трона е над 7 небеса, после има море, 72 години още пътуване с космическия кораб. Накрая имате 7 кози и тръгвате от копитата към хълбоците, 8 кози, прощавайте, и стигате до престола, под който престол има петел. Така. 6 дена. За какво са тези 6 дена? За небесата. Забележете, небесата, множествено число. 7-те небеса. 7 небеса и земята той ги е сътворил за 6 дена. Помнете това? Ето, записваме сега. Записваме в коментарите. Аллах създаде небесата и земята за 6 дни. Ето го в коментарите. Така. Браво на него! Още веднъж се извинявам за това подсмърчване, приятели, просто боледувам и моля ви да не го приемете като неуважение. Така. Тук е посочено,
че първо са сътворени кои? Небесата. Той сътвори небесата и земята. Алелуя! Той нищо не е сътворил. Той нищо не е сътворил. Той твърди, че е сътворил. И сега какво имаме тук? Първо е сътворил кое? Хайде пак да го напишем на коментарите. Значи Аллах създаде небесата и земята за 6 дни. Първо сътвори небесата, после земята и после всичко между тях. Ето го коментара. Имате го. Така. Аллах създаде небесата за 6 дни. И той първо сътвори небесата, после земята и всичко между тях. Честито. И после отиде при козите. Качи се на космическия кораб. Уизър. Той се вози само с унгарски компании. Аллах обича унгарците. И тръгна към 7 небеса, които са между 71 и 73 години. Пътуване. След това имаме море, което е също от дъното до повърхността 72 години средно. Имаме 8 кози от копитата до хълбоците, отново 72 години средно. И Аллах пътува 1000, колко беше? 1152 години. Така. Помните ли това, което писах в коментарите? Помнете го. Тук е посочен, че първо са сътворени небесата, след това земята за 6 дни. Но, my friend, сега ще трябва да отворим друг стих. Защото Аллах забравя какво говори. Аллах, както казах, както видяхте самия Аллах казва, ако не грешите, аз ще ви очистя. Така. Сега, стойте заедно с мене. Тук в Сура 41, 9, 10 и 12 стих ще четеме. 9, 10, 12 е записано, че първо е сътворена земята и след това небесата. И след това ще броим. Нима наистина отричате онзи, който сътвори земята в 2 дни. Виждате ли това? Земята в 2 дни. 10 стих. 10 стих. И стори по нея непоклатими планини и я благослови и разпредели там препитаниите и забележете думата точно. О, Аллах е точен? Значи Аллах тук иска да ни каже нещо точно. Точно! Машаллах, машаллах, машаллах. В 4 дни, окей, вече имаме 6 дни. Ама още нямаме небеса. Забележете, земята в 2 дни, това, което е по земята, планините и така нататък, 4 дни станаха 6 дни. Добре? Идваме в 12 стих. Нека да видим 11. Аха. После се насочи. Забележете. После. Кажете заедно с мене. После. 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 Така. В един стих Аллах първо сътворява земята, после небесата и ги сътворява небесата и земята и всичко между тях за 6 дена. Така. Адем Юсуф, слушай. Чух, че си много добър по математика. Ти не си като Юсеин Ходжа. Юсеин Ходжа има само 2 по математика. Ти си добър по математика и някой ще каже, откъде знаеш, че Адем Юсуф е добър по математика? Той най-много лъжи и най-много пари събира от хората. Той е математик. Така. Сега. После се насочи към сътворяването на небето. Чакай. Връщаме се на 9. 2 дена за земята. Така. Още 4 дена. Той е създал всичко, което е по земята, планини и бла-бла-бла. 6 дена минаха.
И след това той тръгва да сътворява небето после, след 6 дена. Нали беше създал земята и небето за 6 дена, то са Аллах в Сура 25:52. Вижте сега. В Сура 25, стих 59, Аллах създаде и земята, и небето, и всичко между тях за 6 дни. А тук за 6 дни създаде само земята и това, което е на земята, и тръгна да сътворява небето. И в Сура 25:59 той първо създава небесата, после земята, а тук създава първо земята и после се насочва да сътворява небето. Казвам ви, Аллах е най-неориентирания. Аз не знам какво пуши той Аллах. Или по-скоро Мохамед какво е смъркал, аз не знам. Обаче, забележите, Аллах казва точно, като Мифти Мюн, който казва Адам кацна на Шри-Ланка, precisely brothers and sisters in Sri Lanka. Adam is in Sri Lanka and our mother Eve was in Junda. Вие къде искате да стигнете, момчета, с такива учители, които не знаят техният Аллах за колко време, какво е създал, човек? В Сура 25 той създава небе и земя и всичко между тях за 6 дена, а тук в Сура 41 създава само земята и това, което е по земята и се насочва да твори още небесата. И така, четем, повтаряме, четем. Той се насочи нагоре да сътворява небето. Олдо. В единия стих за 6 стиха успя да сътвори и небето и земята, а тук само за 6 дни за земята и това, което е по земята. Олдо. 12 стих. И ги направи 7 небеса в 2 дни. Тук стават 8. Тук стават 8 дни. В Сура 25 създава земята, небето и всичко, което е вътре в тях за 6 дни. А тук създава за 4 дни и за 2 дни създава за 2 дена създава земята, за 4 дни създава всичко, което е на тях и след това отива за 2 дена още да създава небесата, стават 8 дена. В Сура 25 започва с небесата, а тук започва с земята. В Сура 25 първо е създал небесата, а тук създава небесата едва след като е създал земята. И ти искаш сега да вярваш тая книга. Земята създава за 2 дена, планини и бла-бла-бла за точно 4 дни, казва, забележете. След това отива да създава 7 небеса за 2 дена. И това е общо 8 дни. Освен това, според тези стихове той първо сътвори земята, после небесата. И знаете ли, това е невъзможно. Защо? Първо, че лъжи. В единия стих казва едно, дните са други, в другите стихове казва друго и дните са други. Така. Второ, земята, приятели, е част от Вселената. Okay? Част от Вселената. Земята е част, повтарям, от Вселената. Нямало е време, в което да е имало само земя и останалата част от небесата и от космоса да го е нямало. А според тези стихове Аллах казва точно това. Значи, представете си, козите на Аллах ги нямаше, китът на Аллах го е нямал, а пък в хадисите Аллах казва какво Аллах сътвори преди да сътвори творението си. Той беше, вика, на горното море, там беше с кита си. Иначе е имало нещо сътворено. Освен ако кита също не е някакъв несътворен Бог. Момчета,
Плиз. Сверете си часовниците, бе. Вие слушате Корана на арабски. Почнете да го четете, момчета. Гледайте нашите видеа, момчета. Няма едно видео, в което да не доказваме, че всичко това е лъжа. Всички видеа са само по себе си достатъчни доказателства, за да го докажат. И сега нещата стават още по-сложни. Гледайте сега какво става тук. Нещата стават още по-сложни. Помнете този стих. Ние сме в 79-та сура, 27 стих. Какво имаме в тези стихове? Ще прочетем до 30 стих. Вие ли сте по-трудни за сътворяване или небето? Така. 28 стих. Въздигна неговия свод, и го изравни. Вижте, това е много такъв превод. Много жалък превод на Теофанов. Казва се, че Аллах е построил небето. Построил. Небето е таван на земята, приятели, според исляма. И той въздигна височината му и го нареди. И той направи тъмна нощта му и той роди утрото. И чуйте сега какво се казва тук. Ето, той изведе утрото, потъмни нощта му. След това разпростря земята като килим. Така. Извади от нея пазбищата, бла. Сега искам да видите какво се казва тук. Ето го, превода на Сахих. След това той разпростря земята. Сега какво става? Първо, какво сътвори според този стих Аллах? Небесата. И после направи земята, разпростря земята. Добре, обаче ние преди това бяхме в сура 41 и там ни се казва, че след земята Аллах създаде небесата. За какво говорим? И всички тези идиоти с магданози, с които са в интернет, защо не се включат тук, а се включват с някакви хлапета, които не знаят А и Б в исляма? Що не се включите тук? Погледнете за кой да реч тук. И ако им погледнете всичките им тавсири са объркани един от друг. Ама, ако си мислите, Сунай много сложно стана, не, чакай, аз ще покажа, още по-лошо става. Чакай да чакай. Гледай, сега ще ти покажа хадис Хазрети Мухаммед, какво казва. Ти още не знаеш. Ти не знаеш нищо. Погледни ме в очите и кажи, че ме обичаш. Виж сега. Абу Хурайра съобщава, заедно с мене броите ли сега, че пратеникът на Аллах го е хванал за ръцете и казал: Аллах Всевишният и славният създаде глината в събота. Брой с мене един ден. Броите ли с мене? Един ден. Събота е ден, бе. Събота е един ден. Ашко съм, машалла. И създаде планините в неделя. Чакай, бе. Нали в Корана се казва, че Аллах създаде земята и земята за 2 дена и после планините за 4 дена. А тук се казва, че глината я създаде в събота, планините в неделя е създал за 1 ден планините. А пък в Корана казва точно 4 дена. Ислямът е един голям скалъпен тръст, заблудителен култ. Бягай!
Бягай, не му мисли, мюсюлманино. Бягай, човеко, докато имаш време. Бягай, те лъжат, те мамят. Тяхната книга е лъжа, техния Бог е лъжа, техния пророк е лъжа. Говорят ви хубави работи, докато ви направят мюсюлмани от раждането ви. И след това умерен ислям, юдеите врагове, християните врагове, след това ви радикализират и ви превръщат в Пакистан. Бягай, бе, човек, бе. Спасявай душата си, бе, човек, бе. Спаси децата си, бе, човек, бе. Те искат шериат, после ти няма да искаш дъщеря ти да бъде в шериат, бе. Ще бъде в леглото на всякакви мюсюлмани, бе. Бягай, бе, човек, бе. Бягай, спаси дъщеря си, спаси жена си, бе, човек, бе. Така. Аллах създаде глината в събота. Мубарек Джумарта си гюни. Машалла, ишалла, вай, буба, шума, геленар. След това създаде планините в неделя. Опа, имаме 2 дена. Създаде дърветата в понеделник. Имаме 3 дена. Създаде нещата, изискващи бла-бла-бла-бла във вторник. Имаме колко? Значи, събота, неделя, понеделник, вторник, имаме 4 дена. Създаде светлината в сряда, имаме 5 дена. Накара животните да се разпространят, имаме 6 дена. В четвъртък и създаде Адам. В петък. Окей? Погледнете това. Петъка. Колко дена имаме творение тук? Вие ми кажете сега. Бройте ги. Ето аз ги броя. Събота 1, неделя 2, понеделник 3, вторник 4, сряда 5, четвъртък 6, петък 7. Само да ви подсетя. В Корана на едно място се казва 6, на друго място се казва 8 дена, в хадисите 7. Честито. Честито? Честито? Разбирате ли защо той не е твореца? Когато ви казвам, че нямате Аллах, не ми се сърдете. Ако този Аллах беше сътворил небето и земята, той щеше да знае. Но понеже всичката тази история в Корана и в хадисите не е от Бог, приятели, а е измислена от хора. И виждате ли как информацията им се разминава, приятели? Това не е словото на Аллах, бе, хора, бе. И ви се казва, вървете, целувайте камъка, за да ви се простят греховете. Хора, вие в Бог ли вярвате? И Бог не... Защо Бог не може да ви прости без да целувате този тъпия камък? Да. Защо? Между другото, този камък го няма вече там. Няма го там. Откъде знаеш, Сунай? Виж сега. Не ми е в темата, ама сменяме темата веднага. Аз сега ще ти го покажа. Сега, чакай малко. Този камък, който го обикаляте, вие да не мислите, бе, приятели, че този камък е нещо специално, бе. Чакай. Почваме нова тема. Има ли мюсюлмани, които знаят кой е Ал-Курмоти? Ал-Курмоти. Ето, пише му името долу.